Днес се провежда гласуването за избор на член на прокурорската колегия в ВСС. През седмицата се провеждаха няколко пъти протести, оглавени от Да България и водената от подсъдимия Георги Георгиев, организация Боец, срещу прокуратурата. Докъде ще стигне политическия натиск за промени в Конституцията по отношение на съдебната власт? Тук е следователят и бив член на ВСС. Ясен Тодоров, здравейте. Здравейте. Как да коментирате тези протести за този избор на член на прокурорската колегия? Там се чуха пак, че е бил един кандидат. И какво да ви кажа? Аз съм свикнал на тези протести. Свидетел съм на тях от времето, когато беше избора за главен прокурор на господин Сотир Цацаров. И тогава лошата практика с замерване на сградите на държавни институции с домати и с яйца. Може би тогава беше поставено началото. Изключително обаче очудващо за мен е, че хората, които тогава настояваха да се гласува с хартиени бюлетини и за избора на Цацаров, и за избора на Лозан Панов като председател на ВКС, сега са първи застъпници за машинно и електронно гласуване. Също така, когато Висшия съдебен съвет въведе дистанционно електронно гласуване, това е единственото такова в България за избор на членове на Висшия съдебен съвет, пък бяхме атакувани и се искаше гласуване с хартиени бюлетини. Налагаше се колегата ми Румен Георгиев да обикаля телевизионното студия и да обяснява предимствата на системата, когато сме въвели. Ето сега... Тук да кажем, че днес се гласува и с хартиени бюлетини, така, и по електронен начин. От 1500, всеки имаш право на глас прокурор, те са 1520 грубо, има право да заяви по какъв начин ще гласува. Над 1300 са заявили електронно гласуване и сега виждам, системата е перфектна. Остават 12 минути до края на избора, гласували са 66,01%. Ако стане... Вие през този телефон може ли да манипулирате системата? Нищо не може да се манипулира, всичко е проверено. По този начин бяха избрани сегашните членове на съвета и от съдийската, и от прокурорската. Защитена колегия. Ли е тайната на вот? Значи, за една система за провеждане на избор са важни три основни неща. Достъп на човекът, имаш право да гласува, правилно отчитане на вота и защита тайната на вота. Тази система осигурява тези неща. Така беше и системата за машинно гласуване на Висшия съдебен съвет, която беше много критикувана и се искаха хартиени бюлетини, но промяната в вижданията на тази група хора, които винаги са в малцинство, но винаги са най-шумни, мен вече не ме озадачава. Миналата седмица тук на вашето място беше Настимир Ананиев, който е част от протестиращите. Като че ли през неговата партия Майя Манолова... Да, Волт ще бъде трамплина, който ще влезе в ще се върне в политиката Майя Манолова отново. Та той се опитваше да ме убеди, че един протест, който те организираха пред американското посолство за оттеглянето на подкрепата, те искали Съединените щати да оттеглят подкрепата си към главния прокурор Иван Гешев. Как оценявате този опит на политически сили да въвлекат и чужди държави в опита да се преформатира съдебната власт в България под предлога върховенство на закона, а в същото време да се намесват в независимостта на съдебната власт? Това е преформатиране не само на съдебната власт, а и въобще на политическата власт. Много политически субекти се опитват да търсят външна подкрепа, за да засилват своето влияние в България. Нещо, което аз категорично не одобрявам. Аз българската история е показала, че нашата държава е взимала най-правилните решения, когато е действала самостоятелно. Този месец имаше два национални празника и те са по повод на решения, които е взела българската държава в противоречие с мнението на великите сили. Така че аз не одобрявам търсенето на подкрепа, независимо дали е от Вашингтон, дали е от Москва или от Брюксел, а още по-малко одобрявам плюенето на България пред чужди държави и институции. Мисля, че тези хора, които ходят да протестират пред разни посолства, трябва да се получат най-вече от Петко Каравелов. Всички знаем случая, когато е бил затворен в Черната джамия и когато и е бил малтретиран. Да. Идват... Аз тук да добавя, най-добре е да не бият. Най-добре е да не бият, но дори един човек, който е подложен на някакви репресии в собствената си държава, се проявява като изключителен патриот и за да не изложи държавата си, казва господа в България, не бият. А сега виждате какво става в Европейския парламент. Наши евродепутати се опитват по всякакъв... Или евродепутати, примерно евродепутати, които се представят за десни,
а гласуват с левите и с либералите там, се опитват да очернят страната и това за мен е супер недостойно. Интересно ми е обаче как ще окачествите тези идеи на площада, пък и на Да, България, за изваждането на прокуратурата от съдебната власт, прикрепването към изпълнителната власт или агенция. Аз имах време няколко минути да поговоря отвън с по-предишния ви гост, господин Миков. И много интересно, че моето и неговото мнение по тези въпроси абсолютно съвпадат. Нашите мнения съвпадаха и през 2015 година, когато се правиха промените се направиха промени в Конституцията в частта за съдебната власт, според мен изключително неуспешни. Разделението на Висшия съдебен съвет на две колегии не доведе до нищо добро. Аз сега считам, че варианта с един Висш съдебен съвет, както е заложен, беше заложен в Конституцията от 1991 година, много по-удачен, много по-премерен, много по-гарантиращ и правата на отделните гилдии, но така и правата и участието на самото гражданско общество в работа на съдебната власт, чрез представителите му от парламентарната квота. Изваждането на прокуратурата от съдебната власт ще е грандиозна грешка. И господин Миков ви го каза. Ако искате да се върнем във времената преди 89-та година, това е стъпка. Да. Но мисля, че и пак тук е нонсенс. Хората, които говорят за модернизация и демократизация на страната, искат да ни върнат в едни стари времена. Упрекват винаги прокуратурата, Висшия съдебен съвет са прът в колелото на прогреса. Ето, Висшия съдебен съвет е въвел такава модерна система за електронно дистанционно гласуване, която не е въведена никъде другаде. И бяхме упреквани и за това. Сега, миналата седмица тук беше Десислава Ахладова, новия министър на правосъдието. Тя каза, че никога Венецианската комисия не е препоръчала на България подобни промени, които от Да, България и част от протеста предлагат в момента. Точно ваденето, изваждането на прокуратурата от съдебната власт. Защо според вас се опитват постоянно да се въвличат и европейски институции в тази междуособица тук? Защото се търси, защото явно тези хора се стремат към власт. Това е пределно ясно на всички. То политическа власт. Явно не намират достатъчна подкрепа в българските граждани и се опитват да търсят такава отвън. Нещо, което аз ви казах, не одобрявам по никакъв начин. Нашите проблеми трябва да си ги решиме тук и да покажем, че след 30 години демокрация може да разсъждаваме и да правим правилните избори ние, а не някой да ни налага решение отвън. Защото никое решение, наложено ни отвън, няма да е в полза на България. То ще защитава интересите на този, който го налага. Сега предстои публикуването на доклада за върховенството на закона за всички страни членки. Вие самия имате ли притеснение, че в България върховенството на закона не е от най-защитаваните ценности? Състоянието на съдебната система в България е такова, каквото е състоянието на цялата държава. Като цяло съдебната система работи добре. Болшинството съдии, прокурори и следователи са много добри професионалисти и съвестни хора, вършат си работата. Естествено, че не всичко е идеално и няма държава в Европа, която е идеално. Примерно, системата на административното правосъдие в България е една от най-бързо и добре работещите в цяла Европа. Така че не трябва да се самобичуваме, но не трябва и да казваме, че сме най-великите. Има какво да се работи, но за да се последните години България покрила абсолютно всички критерии, които проверяващите искаха от нашата съдебна система. Съдебната система е изпълнила абсолютно всичко, което се искаше от нея. Да ви питам към вас, тъй като сте следовател достатъчно дълго време. Имало ли е някога политически натиск да решите изхода на едно досъдебно производство по един или по друг начин? Тоест, не да решите, а да наклоните везните. Политически натиск не е имало. Политически натиск е имало, като бях член на съвета. И то е видим, този натиск. Но имало е случай, в който като следовател ми е оказван натиск. Затова съм сезирал компетентните органи. Извършено разследване. Приключило с осъдителна присъда за виш административен ръководител в системата на прокуратурата. Влязла в сила присъда. Припомнете ни само. Случая с Славчо Кържев, бившия районен прокурор на София. Така. Има си, когато върху човек се оказва натиск, има си законови механизми, по които той
да вземе мерки. Които... Не в телевизионните студия, а пред съответните органи. Ако се докаже този натиск, този, който го оказвал, получава заслуженото. Така е с... така трябва да се процедира. Да се процедира с законови методи. Когато искаш да свалиш някого и говори за върховенство на закона, аз не мога да си представя човек, който мята яйца, домати и риба по Министерски съвет, утре да кове законите на страната. Как се отнасяте тогава обаче към обвиненията, че прокуратурата има двоен аршин? При разследването на... Това е гледната точка на хората, които попадат под ударите на прокуратурата. И тя е нормална. В един процес винаги има две страни и винаги едната е недоволна. Така е. Аз не мисля, че има обществено значим казус, по който прокуратурата в момента да не води разследване. Продължават обаче исканията за оставка. Първо подеята от същите тези, които сте ги виждали вие пред Висшия съдебен съвет, след това и от Румен Радев, за оставка на главния прокурор. Докъде ще стигне това? Ето Кольо Колев преди половин час каза, че само аз съм си мислил, че мандата на главния прокурор ще трябва да бъде завършен изцяло. Значи органът, който може да, жаргонно казано, да свали от поста му главния прокурор е пленума на Висшия съдебен съвет или самият главен прокурор да подаде оставка по, ако има причини за това нещо. Въпроса с мандатност, с продължителността, може би господин Колев е визирал това, че ще се съкрати мандата. Не, нямаше това предвид. Че няма да си изкара мандата, че ще... Че той ще едва ли не ще... Използваната дума беше ще си плати. Не знам, има ли според вас основания за оставка на главния прокурор? На тази преценка може да направи единствено прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Ако тя прецени, че той не изпълнява задълженията си или ги нарушава, може да внесе предложение до пленума и тогава с квалифицирано мнозинство от 17 гласа да бъде освободен главен прокурор. Това е законовия механизъм. Другия вариант ви казах, ако той прецени, че не може да изпълнява задълженията си поради една или друга причина и подаде оставка, друг механизъм няма. Да, тъй като малко ни остава време за мандатите и за внесения проект на Конституция, на промени в Конституция, където се намаляват наистина мандатите на 5 години. Предлага се да бъдат. Предлага се, да. Предлага се. Вижте, системата за мандатите в страна, не може мандатите на тримата големи съдебната власт да си гледат изолирано от мандатите, всички останали мандати в държавното управление. Системата мандатите е много сложен механизъм и не случайно тези мандати са по 7 години. Ако въобще тръгне се разглежда въпрос с продължителността на мандатите, би трябвало да се разглеждат в цялост, цялата система. И ако се прецени, че те са прекалено дълги, което аз не считам, че е така, би трябвало, ако от 7 на 5 стане мандата на главния прокурор, от 5 на 4 да стане мандата на президента, от 4 на 3 да стане мандата на Народното събрание. Те са взаимосвързани. Когато конституционният законодател е определял тази продължителност, той е направил много прецизна преценка на много факти и обстоятелства на европейската практика и аз като цяло мисля, че българската конституция, сега действащата, е много добра в варианта си от 1991 година. Добре, благодаря за този разговор. Ние продължаваме след малко. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Задава ли се на хоризонта президентска партия? Кой има намерение за създаване на президентска република? Говори политологът Слави Василев от инициативния комитет на Румен Радев. Стабилно ли е управлението и ще завърши ли пълния си мандат коалицията между ГЕРБ и Обединените патриоти? Говорят от управляващата партия ГЕРБ.